Ей, здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. В това видео ще направя продължение на задаваните от вас въпроси в Instagram на Iron Crass, понеже вчера бях на сватба и честно казано не съм се подготвил за някакво информативно видео или пък за тренировъчни кадри, понеже днес ми е почивен ден. Общо взето днес ще се легна доста рано, за да наваксна със съня, че вчера съм спал, с нощи съм спал само 6 часа, деня преди това 7, като цяло имам да наваксам доста. Така, без да се бавим, ще преминем към, има още доста въпроси за отговарям, като днес смятам да отговарям доста по-кратко, по-скоро по-практично, без много да се обяснявам за различните терминологии, по-скоро наистина директно към как може да, какво да предприемете, за да решите дадения въпрос, дадения проблем, който имате. Между другото, не мога да не спомена, че тези shoulder and arm gains са добри. Поздрави за момчета от Aesthetic by Science. Пия една глътка кафе за сила. О, да. И да преминем. Само секунда, че бях отворил някакъв въпрос. Никселот. Здравей, Крас, интересуваме нещо свързано с белтъчините и техния процес на освояване. Казвали са ми, че местния белтък се освоява 85-90%, млечния на 70%, растителния около 60%. Това вярно ли е? Честно казано, не мога да се спомня дали съм чувал нещо такова. Под различно освояване имаш предвид на време за освояване или че самите вещества се освояват наполовина, нещо такова, не мога да разбера. Но сега се сещам, че реално ако яйцата, както сме гледали Роки да ги пие директно, т.е. сурови да ги консумираме, се освояват се наполовина, общо взето. Така че ако пиете 30 протеин от сурови яйца, примерно 5 яйца, това ви е, ще бъде около 15 грама протеин. Иначе състава им, аминокиселинния им профил е различен със сигурност, но техният процент на освояване, реално и да има някаква разлика, какво е, така да кажа, защо те интересува това. Пак тук, според мен, за повечето хора такива въпроси, дори да има разлика, дори да няма, да кажем, е минимална, какво е значението, по-скоро се стреми да се набавяш нужното количество протеин за деня, разпредели го, да кажем, поравно през всички хранения и ще си идеален, ще си постигнеш целите със сигурност. Така, дай ще ги почна, че почнах отгоре надолу, сега ще почна отдолу нагоре. За intermittent fasting. Гледай предното видео, може би си получил отговор там, Станислав 21. Така че този intermittent fasting явно доста ви интересува. Информацията е в предното видео. Какво да направим, когато ударим плато на някое упражнение? Мисля, че клип на тази тема би бил много полезен. Направо се заключи телефона, защото няма да говоря всъщност толкова много. Еми, тук общо взето подходите са според мен многобройни и може би вече всеки си има някакви свои разбирания, свои виждания и предпочитания, които би направил в такава ситуация. Реално всеки, да кажем, имаш някаква прогресия на дадено упражнение, може да я промениш, може да увеличиш интензитета, да работиш за работен капацитет. Тоест, особено когато прогресираш, да кажем, на някакъв конкретен таргет, да кажем 12 повторения, и в един момент не може да, пък и да, под плато предполагам, че имаш предвид силов прогрес, не може просто да прогресираш повече на дадено упражнение. 12 повторения мисля, че са около 70% от вашата единица, да кажем там някъде. Тоест,
Знаем от изследванията, че интензитета има доста добра връзка с силовите резултати. И искаш да прогресираш, то от 12 просто можеш да минеш на 10, можеш да минеш на 8, на 6 повторения. Малко по-малко повторения, които се равнява на по-голям интензитет. И това би ти помогнало да причупиш това плато, така да се каже. Също, ако примерно таргетите е, да кажем, 12 повторения на сгъване за бицепс, да кажем, бежен кърл, бежен. И да кажем, ти си прогресираш примерно с 20 кг. Следващия път правиш с 21, да кажем, но нещо не успяваш, правиш 9 повторения, да кажем. Минава следващия и примерно оставаш на същите тежести, понеже не си се достигнал до таргета, който е 12. Следващия път правиш пак и стигаш отново 9 повторения. Тоест се брои вече за плато, да кажем, предния път, нова тежест, не е проблем. Но сега два пъти подред правиш 21 кг, 9 повторения, то на следващата сесия вариантите общо взето са 2. Може да наблегнеш, така да се каже, на възстановяване, ако възстановяването ти не е толкова добро. Т.е. може да намалиш малко тежестта, да кажем с 10% и да общо взето да преповториш, да преминеш отново този път, да кажем 19, 20, 21 кг. Нали, в конкретния пример. На някои упражнения според мен това може да е по-добрия вариант, т.е. да върнем леко назад. Всеки се знае, че ти, ако заради тежестта скафаш техниката, може би ще е по-добре да използваш това. Но другия вариант би се нарекал плато брейкър, т.е. ти не си достигнал целта, ти си направил 9 повторения с 21 кг, като целта ти е 12. Но следващия път, понеже се ударил два пъти подред девятки, умишлено увеличаваш работната тежест, т.е. увеличаваш работният интензитет, тренировъчния интензитет, с цел, понеже че там по-лесно се изгражда сила и да кажем е абсолютно възможно да направиш пак девятка, може да направиш даже и десятка или може да направиш примерно и осмица, но вече тежестта е по-голяма. И още взето става така, че ти в един момент от прогрес на това упражнение е почнал сигурно от 15 кг 12 кг. 16 кг, 12. Така, 12 прогресираш се без проблем, но идва в един момент, който не можеш да прогресираш вече на 12. Занижаваш просто таргета, да кажем, на 10-ки, на 9-ки. Разбираш? Надявам се да е станало ясно, доста дълго време отделих всъщност за този въпрос, но според мен е доста як. И това не е един... Това е един от начините по-скоро. Не само така може да бъде направено. Също, според мен, абсолютно е възможно да смениш упражнението, но при смяна на упражнението е малко по-зависи, понеже при някои, особено по-напреднали, може да има смисъл да се смени самият тренировъчен стимул, но при по-начинаещи, като цяло, като се задържаме към едно упражнение, то става много добър индикатор дали реално прогресираме, защото знаете, че като сменим даденото упражнение, то се наблюдава неврологична адаптация, т.е. ставаме по-силни на упражнението, но то е главно поради факта, че го заучаваме просто по-добре и го практикуваме, ако не сме го правили от доста време. Така че ако стоим на едно упражнение по-дълъг период от време и вече е минала тази неврологична адаптация, то ако го подобряваме, адаптацията ще бъде морфологична, т.е. изграждаме мускули. Мисля 15 минути да стане видеото, вече сме на 9 минути, така че бързам да отговоря на още въпроси. Много як въпрос, между другото, наистина на мен много ми харесва. Честно казвам, тук мога да говоря безкрайно. Наистина има адски много варианти, честно казвам, точно такъв тип информация в научно обоснование фитнес ми е любима. Тренировки, методи за прогресия, периодизации, всичко. Още ме държи виното от снощи. На здраве! Как растат пръстите? Нужно ли е много обем или не? Тежки килограми и малко повторение или обратно? Уникален въпрос. В смисъл, това е болна тема на всички, на по-голямата част от трениращите. Първият въпрос. Как растат пръстите? Като всеки друг мускул, общо заето. Нужно ли е много обем или не? Тук е зависи. Тежки и малко повторение или обратно? Тук според мен не трябва да го разграничаваме така дадената ситуация. Чай се изкривя малко на тази страна. Лекичко. Така че
пример със себе си мога да дам и оттам да си извадите изводи как според мен е по-редно да бъде направено. Просто като имаме възможността и знаем, че има сведения, че солеоса, тая една от главите на прасеца, е по-голямата с част бавни мускулни влакна, които са по-издръжливи и така, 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 то може би тя би имала ползи от повече high reps, повече високи повторения, може би и повече обем, докато другата глава, гастронемиалис, мисля, че беше, тя е по-бързи мускулни влакна, с по-голямо съотношение бързи мускулни влакна. Така че там може да се възползваме от обратното, по-големи тежести, по-малко повторение и така нататък. Но според мен не трябва да има някакво само така да тренираш или само иначе, като знаеш, че и от двете би имало ползи, и реално и двете, и двата начина работят, то е по-редно да ги използваме и двата. Понеже упражненията за прасец, които биха били с по-големи тежести, това са наистина, да кажем, имаш прасец, трето-четвърто упражнение, ти се прави клекове, лежанки и така нататък. И в един момент, да кажем, твариш лек прес с 200-300 кг, нещо, нали. Така че, трябва да се, според мен, тренировките за прасец трябва да се вземат на сериозно. В моята нова тренировъчна програма точно това правя. Взел съм ги на сериозно, дал съм им приоритет, като първото и второто упражнение в тренировъчните ми дни са важни за мен. Т.е. там искам силов прогрес, те затова са сложени по-напред, те са многоставни упражнения, целя силов прогрес, развитие. Докато третото упражнение надолу вече е по-скоро за напомпване, за набавяне на нужното количество тренировъчен обем по по-малко уморителен начин за нервната система и като цяло за тялото. И в един ден прасеца ми е на трета позиция в тренировъчната програма, в другия ден на четвърта, на пета, на шеста и на седма, мисля, че на всяка я съм го сложил. Като евентуално като съм го сложил на трета позиция, там правя тежкото си упражнение за прасец, там правя calf jump, където приклякате и се използвате си бедрата, за да се изправите и заставате буквално на пръстци. Там естествено тежестта, която можем да ползваме, е по-голяма. И ето, там се възползвам от единия възможен вариант. Също така, понеже трябва да прасеца, то това е якото, като знаете как функционира или какви са функциите на даден мускул или стави, то знаете какви упражнения да изберете, за да може да го тренирате оптимално. И според мен това е важно, нали, да, понеже има ползи от различните варианти, то аз имам едностранно, понеже като имате едностранно, аз както казах, давах примера с 300 кг лек прес, трето упражнение, вече сте, да кажем, сте се поизморили от първите две по-тежки упражнения, правите го с един крак и тежестта пада на половина, да кажем. Може и да станете по-силни във времето, но мисълта ми е, че ще слагате, да кажем, 5-20, не 10-20. Така че, според мен, аз лично и от тази гледна точка ги гледам, понеже имах един момент, в който точно така ставаше, че примерно имам четвърто упражнение прасец, аз се измарям само да сложа тежестите, които са ми нужни да го направя и така нататък. И наистина тогава може би резултат имаше, но могат и да бъдат по-добри. Отделно просто си направих ето такъв диапазон от повторения, да кажем шестици. За шестици, calf jumps. Трета позиция в моята програма. После, примерно, осмици. Осмици, да кажем, седнал с повдигане за прасец, седнал с двата крака. После десятки, седнал повдигане с един крак. После имах, мисля, че и 12-15, там мисля, че беше прав с един крак. И другото ми упражнение за прасец беше Frog Raises, това се изпълнява на смит машината, клякате в долната позиция и повдигате. Общо взето имам 5 различни упражнения, от които 3 са с сгънато коляно, за да може да акцентираме повече на солеоса, и 2 са на 2 съм изправен. Като на едното, просто виждате ли, използвал съм различна
вариация от упражнения, като прав, седнал, с един крак, с два крака и различен брой следователно повторения. Много бързо мина това време, направо не знам какво стана. Ще отговоря на още един въпрос. Тук са ми харесали само нещо, което съм сък. Как да не пораснат прасците? Явно това видео ще бъде за прасец. Смисъл, че това Любо Димитров ме е попитал. Може да бъде част от поредицата, не се усещам гърба и квадрицепсите. Между другото, да, може и да направя някакво отделно видео само за прасеца, понеже наистина аз лично искам всичките ми мускули да бъдат развити и бих полагал усилия за тях. Затова ви казвам, че новата им програма точно беше искам тези мускули да наблегна на тях. В случая рамена, бицепси, трицепси, прасец. И вече гръб, като гръба допри това го понаблегна и доста, може да видите от трансформацията ми. И да, т.е. самата ви програма трябва да е наистина специфична. Това е принцип номер едно, който трябва да бъде спазен при изготвяне на програма. Не може да кажеш искам прасец и да го слагаш на последно място или защо да не го правиш, нали? Така че, приключвам до тук, да стане по-кратко видеото. Дано да ви е интересно, реално засегнахме, мисля, че два въпроса, които честно казвам за какво да правим по време на застой, силов застой и как да ни пораснат пръстите. За толкова въпроси ми стигна на времето, съжалявам. Благодаря ви за подкрепата, че гледате видеята, харесвайте ги, коментирайте, поставяйте се въпросите долу в коментарите, ще правя нови видеа, като седмицата, която предстои, ще ви подготвя доста яки видеа, като общо взето затова иска да направя това видео днес, общо взето сега е 11 часа сутринта неделя, както казах не съм спал много, но исках рано да го запиша това видео, да го кача, за да може да го гледате, за да може днес да се подготвя за следващата седмица за видеа, защото наистина ще има доста яки, важни видеа. Също ще ви покажа може би и някои от дните ми, новите тренировъчни дни, защото гледайте, тези гейни са истински. Всъщност не съм се изтеглил, трябва да се изтегля сега, да видя колко килограма съм, но съм около 85 в момента. Пълка върви според мен доста добре. Живот и здраве 90. Айде, това беше от мен. Ще се видим в следващото видео. Чао от мен!